Слава на Бога! Слава на Бога! Слава на Бога! В тази сесия сте много по-активни. Снощи трябваше три пъти да се поздравим, за да стигне до нивото, което Господ наистина ще ни чуе. Разбира се, това е в кръга на шегата. Обаче си има и истина, защото хората като отидат на футболни мачове, скачат, подскачат, викат, крещят, а пък като отидат в църква и как хвалим Господа? Как го се възхищаваме? Навели сме се главите или сме се забучили в телефоните и така нататък. Нека първо да се молим, за да благословим това, което Бог има да ни каже. Господи, ние ти благодарим за това, че отново можем да бъдем заедно с моите сестри. Благодарим ти, Боже, че ти отново ни подаряваш това скъпоценно време. Сега, Боже, ние заедно благославяме този град, Велико Търново. Ние благославяме Твоето царство тук. Ние разширяваме Твоите служители, Твоите църкви. Нека да се разширява царството ти, да има голяма жертва, Боже, и да има много работници. Боже, благославяме и страната си, благославям всяка една от моите сестри, откъдето е, от нейното родно място, от нейната църква. Нека, Господи, да бъдем светлина, нека да бъдем наистина жените на последното време. Защото в последно време ти обещаваш, Господи, че ще изливаш духа си над всяка твар. И жените и мъжете ще бъдат използвани за Твоя слава, Боже. Благодарим ти, благославяме те, благодарим ти за храната духовната, с която ще ни накрадиш сега. Амин. Винаги се вълнувам, когато имам да говоря нещо, което Господ ми е говорил, но още повече се вълнувам, когато очаквам Бог току-що да започне и да ми говори в времето, в което споделям заедно с събранието от Божии деца. От снощи насам, всички, които са от снощи, всички, които се присъединиха тази сутрин, виждаме как наистина усещането за Божието присъствие става все по-реално. Усещането за Божието присъствие става все по-напитващо се. Усещането за Божието присъствие става такова, че нашето очакване нараства. Виждам, че имат дори дар разпознаване на езици, тълкование на езици нашите гостинки, защото нямат преводачки, но вярвам, че разбират всичко, което аз говоря. I hope that you understand everything. Is this yes or no? Да. Yes. Да. Yes. Okay. Нашия Бог е наистина велик. Амин. Слушайки сутринта, първо започнахме с едно невероятно хваление. Божието присъствие беше чудесно. После излезе пастир Илко и започна да говори ни думи, които попадаха в сърцата ни, надълбоко сърцата ни, разтърсваха ни, накараха ни да се замислим, излезе и Мери и започна да говори нещо като чили, като продължение на всичко това. После излезе и Диди, тя пък започна още по-надълбоко. И мисля, че трапезата, която Бог приготвя винаги за нас, и после и дочето, когато сподели това нещо, което се поднася като наистина един Божий подарък за служението към децата и за бъдещето поколение, подготовката, виждаме как с всяка стъпка Бог надгражда по нещо. И вярвам, че приближавайки се към завършека на тази конференция, Бог ще продължи да ни говори със своите пророчески думи. Аз наскоро бях много предизвикана, когато преди една седмица бяхме на нашата европейска конференция и без да очаквам нещо се случи, поканиха ме заедно с един друг Божий служител да се молим за хората. Просто ми казаха, Ваня, ти ще излезеш и хора ще идват при теб и ще се молиш за тях. И когато започна, и аз първия момент бях толкова стъписана, че дори не ми остана време нито да се притеснявам, нито нищо, защото просто казват, ти трябва да се молиш. И обаче да ви кажа, може би по-лесно е от една страна да се молиш за хора, които не познаваш, защото тогава си убеден, че наистина каквото кажеш не е от тебе, защото аз не знам примерно цялата история на някой от вас, знам примерно през какво минавате, през какво сте минали, какво ви вълнува. Обаче, когато се моля за хора, които изобщо не познавам, наистина трябва Господ да ми говори. И бях много удивена,
от това колко е чудесен нашия Бог, защото Бог започна да говори такива неща и хората казваха: ама как знаеш това, ама аз точно през това минавам, ама точно това ме вълнуваше, точно този отговор търсех. И ви казвам и ви предизвиквам, защото едно от нещата на последното време, в което ние живеем, защото нали, ние сме жените на последното време, едно от нещата, че ще ни се случват неочаквани неща. Не винаги ще се чувстваме подготвени за това, което Бог ни призовава да правим. Понякога ще се иска по-дълъг период, за който говори Диди, и ние наистина ще трябва по-дълбоко да го обмисляме, когато са за някакви много важни решения, големи промени, когато Бог ни призовава някъде, но в същото време, влизайки вече в това служение, в което си отговорил на всичките въпроси, разбрал се в какво служение си, пристъпваш в него, вече оттам нататък Бог ще те предизвиква. И точно когато се чувствате най-неподготвени, тогава Бог ще ви използва и тогава ще видите колко е чудесно, че ти си отпуснал в Божията ръка. Обаче това, думата неподготвени е малко така подвеждаща. Защото не е точно неподготвени. Защото съм чувала от музиканти, аз не съм музикант, чувала съм от музиканти, че най-добрата импровизация била репетираната. Импровизация, но значи подготовката. Ние си мислим, че не сме подготвени. А всъщност ние се подготвяме с нашето всекидневно общение с Господа. Снощи ви открехнах една от комичните случки в моите така наречени спортни години, силно казано, но аз много обичам да давам примери от спорта и затова ми харесват посланията на апостол Павел, защото той много дава примери от спорта. И аз мисля, че това са наистина много важни неща, защото спорта всъщност ни учи на дисциплина. Както в спорта тези, които са спортисти, трябва да са дисциплинирани, трябва да са подготвени, трябва да са постоянни и така нататък, няма да ви говоря за всичко това. И по същия начин е и нашия духовен живот и служението. А ние всички сме служителки. Това е другата характерна черта пък на жените на последното време, че всички те са служителки. По някакъв начин ние служим. Дали ако не сме в някакво официално ръкоположено служение, някакво явно служение, дори и в това да не сме, ние имаме по някакъв начин служение да помагаш на другите служения, а ние жените идваме отвътре. Защото в крайна сметка, нали виждате малките момиченца, още не могат да говорят, но вече взимат куклите и нали, те са мамите, а пък куклите са бебетата и така нататък. Това ми е вложено вътре, майчиното чувство и така грижовност. Но ние трябва да ги упражняваме всичките тези неща, които Бог ни е вложил. И приближавайки се към темата, която ще ви кажа, че съм избрала снощи, ви казах, че в последния момент ми беше избрана снощната тема, но днешната тема не беше в последния момент, обаче другото предизвикателство, кога ще стигна до нея. Искам да ви кажа една случка. Един човек, възрастен, отишъл на доктор и доктора споделил какви физически проблеми има и доктора му казал, ми е продължение на една седмица, а всяка сутрин, един час преди закуска, ще пиеш топла вода с английска сол. И ще дойдеш след една седмица да ми кажеш как си, по-добре ли си. Отива той след една седмица и доктор го пита как си, по-добре ли си. И той казва, не само, че не съм по-добре, не съм по-зле. Ами защо? Нали, ти изпълни ли това, което аз ти казах? Един час преди закуска да пиеш топла вода с английска сол. И той казал, ами издържах само до 15-та минута. Той си мислил от човека, че цял час трябва да я пие тази вода. Да. И той издържал само 15 минути, а пък ние от вас, които сте пили английска сол, знаете сигурно за какво става въпрос. Тук въпросът е за издържането. Тук думата, на която подчертаваме издържливостта. Колко е издържал? До 15-та минута издържал човека. Не могъл цял час. Обаче, днеска, понеже ние ще говорим за една такава особена тема, която се казва поддържай огъня. И ние ще видим колко дълго време Господ иска ние да поддържаме огъня. Колко дълго време да издържим с огъня. Аз обичам да се събирам с всякакви и с по-дългогодишни вярващи, и с по-нови вярващи, и с млади на възраст хора, и с възрастни
на възраст, с физическа хора. С всякакви хора обичам да общувам. Но това, което много обичам в нововярвалите, е огъня. Те идват с една такава свежа ревност. Първи огън, първата ревност, това, за което многократно Божия свят и Дух говори на Йоан в книгата Откровение на Йоанна, да се върнеш към първата си любов. Това се отнася и в физическия свят, когато човек се влюби и колко наистина е запленен от личността, в която е влюбен, как наистина гориш, гориш, просто виждаш човека, виждаш, че му горят очите и знаеш, че той е влюбен. И ние ще разглеждаме колко дълго време иска Господ да сме влюбени. Аз се спомням, че бях студентка във Варна, когато за първи път се запознахме с моя мъж и аз бях толкова удовлюбена и ще отивам на църква. И във Варна тогава беше на спирка студентска църквата, обаче имаше един номер автобус, който крайната му спирка беше предишната спирка почивка, която е преди спирка студентска. И ако си с този номер, трябва да спреш на спирка почивка, за да можеш да стигнеш после до църквата. Обаче аз като съм се качила в автобуса, като съм се настанила аз на седалката и като съм се замечтала и по едно време само чувам шофьора ми казва: ами момиченце, няма ли да слизате? Тук е последната спирка, няма да продължава автобуса. Въобще не съм разбрала, когато е стигнал до последната спирка, толкова съм била, нали, запленена и влюбена. Обаче, говорейки за издържливостта, колко дълго време да поддържаме огъня, аз се сещам за една друга такава комична ситуация, когато аз, нали, като студентка тренирах лека атлетика и една от дисциплините беше на бягане на средни разстояния, 400 метра. И обаче тогава хората доста ги помързяваше, нямаше много активни спортисти. То не че аз бях кой знае колко активна за подготовката, но се явявах поне на състезание, като отида и като няма на кой да се яви, аз почвам на гюле, на диск, на дълъг скок, на висок скок и на засякане. Обаче явявам се аз на средни разстояния и се явяват заедно с мен и други, които не че не са бързи, не че не са издържливи, обаче никога не са бягали на средни разстояния. И като си нямат на идея за какво става въпрос, и като тръгваме ние на старта, дава се там гърмица, по някакъв начин се обелязва старта, хукваме и тези, които си нямат на идея за какво става въпрос, хукват ма със всичка сила. И аз си бягам отзад. Бягам се така лекичко, лекичко, съвсем спокойно. И сега моите колеги, които са дошли да ме подкрепят и викат: Ваня, Ваня, искат да ме насърчат. Кой ли, викат тя, тъй както е тръгнала с тази мрадъчка бързина, кой за кога ще стигне до финала. Но аз се кретам. Бавничко, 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 ние вече изсвърчаха напред. И както изсвърчаха, и те останаха там. Защото той не е 100 метра, той е 400 метра. Ти трябва да издържиш до края. И вече аз малко по малко увеличавам темпото и се пристигам. И то не защото съм кой знае колко по-добра от тях, просто защото имам опита и знам. Знам какво трябва, знам, че трябва да имам сили за цялото разстояние. И не знам колко от вас сте виждали хора, които отначало много ревностни. Повярват, огън, пламъци, светкавици, грамотевици, много са развълнувани, искат на всеки да кажат, обаче срещаш ги след няколко месеца и те са забили носовете надолу и няма никакъв помен от техния пламък. Това ли иска Господ от нас? Това ли очаква? Той иска да бъдем пламенни. Няма да ви кажа аз от колко години съм вярваща, защото ще кажете, тя сигурно е на 100 години. Аз ще ги наближавам. И наистина ги наближавам. Като ви казвам, че ги наближавам, наближавам ги. Но факта, че имам нужда от очила, за да ви виждам по-добре. Сега започваме да се отговаряме на въпроса, колко дълго очаква Бог да издържим на огъня. Да издържим на огъня на Святия Дух. Хем да ни прегорим, хем да ни загасне пламъка, хем да ни станем едни такива. Хич не обичам, когато някой каже:
Абе, с годините, нали, отначало човек се влюбва и много силно обича партньора си там, брашния си партньор, обаче с годините идва едно спокойствие, идва едно улягане, свиквате си, свикваш се, то става едно скучно. Ако ти се свикваш, няма свикване. Защото ако ти не го обичаш този човек и вие всички, които ми се усмихвате и знаете за какво става въпрос, ако ти не продължаваш да го обичаш този човек, не можеш да издържиш на скуката. На скуката не се издържа, на огън не се издържа, на скуката не. Така че Бог иска да го подновяваме този огън. И си има рецепти, и си има начини. В Римляни 12:11 вижте какво ни казва същия този апостол Павел. В усърдието бивайте нелениви, пламенни по дух, като служите на Господа. Амин. Амин. Да бъдем пламенни по дух, да бъдем нелениви, да не ни мързим, да не се отпускаме, да не си казваме, аз вече знам всичко, о, нека те новите да учат, те новичките да слушат там, да се записват, а пък ние знаем всичко. Ние вече сме го научили. И както си мислим, че сме научили и Бог ни поставя в някаква ситуация, изведнъж си казваме, как това нещо никога не беше ми се случвало, аз толкова неща съм преминал, толкова неща са минали през главата ми, ей, за това нещо не бях очаквала. И точно то не идва. Сега не знам дали е записано, мисля, че е едно изказване на Хобс, което ни казва какво е това страст. И аз много съжалявам, че там, където в английските библии е преведено страст, при нас е преведено ревност. А то си е страст. Но понеже някои хора свързват страстта с нещо лошо, порочно, а то има разлика между похот и страст. Страстта може да бъде добра, може да бъде лоша. Обаче може да бъде и добра за Господа. Ако ние имаме тази страст, то същото като огън. За мен е страст и огън са едно и също нещо. В духовния смисъл на думата. Така че този човек Хобс, вижте какво определение е дал за страст. Страст е да се събудиш сутрин, където и да се намираш. Дали си във Велико Търново, дали си в твоето родно място, или си на гости, на конференция, на друга, където и да се събудиш сутрин, да скочиш от леглото, понеже знаеш, че има нещо, което обичаш да правиш. Вярваш го. За него ти е създал Бог и в което си добър. Нещо по-голямо от теб самия. И едва чакаш да се захванеш с него. Нещо, което предпочиташ пред всичко друго. И не би го заменил за пари, понеже значи много повече от пари за тебе. Ако разгледаме това определение и навсякъде, където има страст, където се говори и се обяснява какво нещо е страстта, ако добавим, че това е страстта за Господа, огъня за Господа, вижте какво се получава. Страстта за Господа е да се събудиш сутрин, където и да си да скочиш от леглото. Понеже знаеш, че има нещо, което обичаш да правиш за Господа. Нещо, което го вярваш. За него ти е създал Бог и в което ти си добър да правиш нещо за Господа. Не просто нещо да правиш. Не да правиш там палачинки, в което си много добра. Не да правиш онези там тортички, които твоите деца най-много обичат. Не да правиш някакви други неща, но да правиш нещо за Господа. Нещо, за което си създадена. Нещо, което е по-голямо от самата тебе. Защото ти си мислиш, че ако се очаква ти да го направиш, в никакъв случай не можеш. Трябва просто да разчиташ само на Господа, иначе сама от само себе си няма как да го направиш. И това нещо ти предпочиташ пред всичко друго. Знаеш, че днеска тук има в Търново конференция жените на последното време. И съм сигурна, че всяка една от вас е имала достатъчно работа вкъщи, защото знам, че нашата работа никога не свършва. Домакинската ни работа никога не свършва. Нашите други задължения никога не свършват. Ако щете, дори ако имаме светска професия и работим, и там работата никога не свършва. Винаги има какво да довършим и след работно време, и в почивните дни, и дори кога сте в отпуска. Колко дена ви трябва да се освободите от мислите за работата? Колко дена, докато се освободите и тя свършила отпуската, ако изобщо имате отпуска. Така че, вие сте оставили всичко друго, всичките си други задължения, защото знаете, че днешния ден, 28 ли сме? 29. 29.
29 март 2014 никога няма да се повтори. Това е уникално. Днес ние преживяваме нещо, което Господ има за нас. Днес Господ ти говори по някакъв специфичен начин. Днес Бог ти нашепва нещо. Слушайки Словото, Той може да ти нашепне нещо съвсем друго, което въобще не е свързано дори с темата на проповедничките, които слушате. Но Бог ти говори. Отвори ушите си и слушай. Защото Бог има специфични неща за тебе и за тебе и за тебе, за всяка една и за всеки един. Бог има конкретно какво да ни каже на всяка една от нас. И ние сме предпочели да дойдем и да се възползваме от това чудесно благовремие. И ние не искаме да го заменим дори за пари. Дори да ти кажат, не, остави, не отивай на конференцията, иди там, ще изкараш някой лев. Ние знаем много добре, че ние тука се зареждаме и взимаме скъпоценности и трупаме съкровище за вечността. Защото колко велики хора се говорят и за Александър Македонски, и за всякакви други пълководци, и други богати хора, и мултимилионери и така нататък, приписват го на всички хора, но то за всеки може да се отнася, който казал, нали, вижте ме, когато ме погребват, вижте, искам да ме погребете с ръцете отгоре, ковчега да не ми скрива ръцете, за да видят всички, че може да имах много неща в този свят, но с празни ръце си отивам. Нищо не можем да вземем с ръцете си. Но ние можем да трупаме, да инвестираме. И аз ви казвам, скъпи мои сестри и братя, искам да знаете, че днешния ден вие сте инвестирали нещо, което е, се трупа като съкровище на небесата. Хората искат тук да си влагат парите в банки, за да им се дава лихва. Нищо не може да се сравни, никоя банка не може да ти даде такава лихва. И ако ти даде голяма лихва, има нещо съмнително, защото в началото на 90-те години се спомням как банките даваха толкова много пари, толкова много големи лихви, че можеш само да си вложиш там няколко хиляди, които си имаш, примерно, деца си събирал детските на децата през годините или нещо друго сте продали, имате някакви пари, сложиш в банката 30%. Лихва, огромно нещо. И хората се радваха и даже се продаваха апартаментите, че ги влагаха там парите, за да трупат лихи. Изведнъж тези банки фалираха и избягаха с парите. Така че това са земните инвестиции. Но когато ние инвестираме горе, когато ние, както каза пастир Илко, когато ние сложим целите себе си, живота си, усилията си, труда си, времето си, всичко, когато го сложим в дарението пред Господа, като жертва жива, свята, благоугодна на Господа, тогава това е нещо съвършено. Тогава ние сме започнали вече да живеем във вечността. Вечността за нас е започнала. 7 неща, които поддържат огъня ни да гори. На първо място това е балансиран начин на живот. Снощи тези, които бяхте тук, се спомните, като ви казах, че много обичам провокиращи неща. Много обичам провокативни теми. Такива, които, примерно, спри да ходиш на църква, или богат, или белек, кое е библейско и така нататък, които или те карат да мислиш обратно, или пък края е по-добър от началото. Че имаш едни спорове, като написах аз във Фейсбук тази тема още преди да съм я качила, че като почнаха да ме опровергават разни хора, защото те и невярващи влизат в тези форуми и те участват, че като почнаха да казват не е вярно, та това, та онова, много ми харесват такива дебати. Защото накрая вадя Божието Слово, слагам точка на спора. Защото каквото и да говорим, Божието Слово е нашия стандарт, нашето мерило, според което ние мерим всичко останало. На пръв поглед, балансирания начин на живот говори за нещо скучно, за нещо досадно, за нещо, което създава рутина, че ти да обмисляш, чакай аз да не отида в крайността, както у нея фенове се едно на мача, да им кажеш, не дей скача толкова високо, малко по-лекичко скача, не дей вика толкова силно, малко по-лекичко викай. С нощи до 12:10 долу в механата имаше кариоки бар. И пяха, но аз, както казах вече предварително, аз съм от совите, които стоят докъсно. Ни ми преси ни на молитвата, ни на прибъдването в Господа, нека да си пеят. Но искам да ви кажа, че много е трудно за човек, който е запален и който е със огън, да му кажеш, я намали малко темпото, я малко по-балансирано, я малко по-така, по-нормално. Обаче, вместо балансирания начин да убива ентусиазма е точно обратното. Защото
Този живот има някакъв ритъм. В Библията ни казва, че живота ни тук има сезони. Има време за всяка работа, за сеене, за жътва и така нататък. Знаете го това от Еклесиаст. Обаче, освен че има сезони, ние трябва да живеем балансирано. Ние трябва да следваме ритъма на живота. Ние се нуждаем и от двете неща. И от изпълване, и от изразходване. Не бива да прекаляваме само да се изпълваме. Изпълваме, има някой, който само по конференции ходи, по семинари, по разни там такива големи събития, бомбастични събития, там където слушаш велики евангелизатори, велики проповедници. И се спомням, че преди години се срещнахме с едни пастири от едно градче, които никога не са ходили на нормална църква. Те повярвали и още щом повярвали, създали там някаква групичка, станали пастири, обаче те не са живяли живот на вярващи, някой да ги обучава, ами веднага то, понеже беше такова време, нали, на съжаление, и те хукват от конференция на конференция, от конференция на конференция. Те казват, ние сме постоянно със събран багаж, ние не се разопаковаме, защото точно идем на едното и трябва оттам да отиваме на другото, и те не са живяли нормален християнски живот, в който те да могат да слушат, служат. И когато се говорихме с тях, те не знаят какво е това нормален християнски живот, защото всичко, което са видяли, откакто са повярвали, е само огромните многохилядни конференции и нищо друго. Но когато ти живееш своето ежедневие, ти не си постоянно на огромните конференции, ти постоянно не слушаш Хилсонс, постоянно не слушаш Джойс Майер, ти слушаш и обикновените български проповедници, ти слушаш и нашите хваления. Ето тук какво чудесно хваление имахме тази сутрин. Невероятно издигнани в небесни места. Бог да ги благослови всеки един от тях. Продължавайте все така. И искам да ви кажа, че живота е нещо различно от това, което виждаме само по телевизионните предавания и така нататък. Тези телевизионни евангелизатори, защото те са, да, добре, от време на време да се насърчи човек, но ти трябва да се зареждаш, ти трябва да раздаваш. И понеже моя мъж току-що влезе, сетих се за една случка с него, когато дойдоха мисионери от Канада в началото на 90-та година. И ние тогава бяхме само ни обикновени вярващи, в смисъл, че не бяхме в никакво служение, защото до тогава нямаше възможност за никакво друго служение, освен пастири. И ние, понеже не бяхме пастири, нямахме никакво друго служение. И тогава този човек, той беше наистина пророк, той изигра голяма роля в живота ни, но той каза на мъжа ми: ти си като една бутилка, която е препълнена, обаче се е сложила тапата отгоре и Бог не може да излива повече в тебе, защото ти не изливаш нищо навън. Започни да изливаш това, което си, защото той наистина беше препълнен съзнание. Чел Библията, Бог му дава откровенията, има, но всичкото си е в него. Само той се го знае, той е Господ. И когато започна да раздава, когато започна да излиза това нещо, Бог наистина започна да дава нови откровения. И това иска Господ от нас. Балансиран начин на живот. Да приемаме, но и да предаваме. Да се изпълваме, но и да се раздаваме. Няма, какво се казва, няма ръка, която дава, никога не обеднява. Така ли беше? Ръка, която раздава, никога не обеднява. Той си чисто библейско. Точно тъй се казва в словото, че да даваме с добра мярка и тогава ще ни се върне, когато даваме на драго сърце, тогава ще ни се върне тъпкано. Ама когато тъпкано доброто се връща, тогава е добре. Ние обикновено го казваме в отрицателния смисъл, но то може да бъде и в положителния. Вижте днес колко думи, които бяха погрешно разбирани, глухите бяха си загубили цялостното значение, как им върнахме и доброто значение. Псалом 127:2 какво ни казва? Това някои хора много го обичат. Безполезно е за вас да ставате рано, да лягате толкова скъсно и да ядете хляба на труда, тъй като и в сън Господ дава на възлюбения си. Господ дава на възлюбения си и в сън, обаче, знаете ли, че съня на безделника не е сладък. Този, който цял ден е бездействал, лентяйствал, той после не му се изпи. Той няма и здрав сън, защото цял ден е лежал. Нищо не е правил, нищо не се е раздавал, нищо не се е потрудил. И Господ казва това нещо не към ленивите: добре, продължавай да се спиш, продължавай нищо да не правиш, защото аз си насъндавам. Той го казва към прекалено работните, защото ви виждам, че тук, да ни кажа всички, поне почти всички сте такива. От другата крайност, дето прекалено много работите, Бог казва на вас,
Безполезно е чак толкова много да се блъскате. Безполезно е да не си отделите време и за почивка. Безполезно е, ако вие само се раздавате, пък не оставяте време, защото казах ви за ония дет хора само по конференции и само приемат и се зареждат, а пък нищо не се разреждат. Но Бог се обръща към всички нас, които забравяме, че почивката в Господа е времето, в което ние се зареждаме. Нека да не забравяме, че много е опасно, ако ние толкова много се задълбочим и в служение било, и в много добри неща, ако ние не отделим време да се поспрем и да се заредим наново от Господа, няма как да продължим. И ви казвам, че ако Господ не беше ме спирал, понякога насила ме е спирал, понякога чрез други ми го е казвал, да поспирам и да се отпусна в Господа и да чакам нещо свежо. Ако не са били тези моменти, няма как след толкова дълги години да продължавам да горя за Господа. И аз спомням баба ми, която в много дълбоки старини живя на тази земя. И тя е била тинейджерка, когато първото съживление идва в България. Някъде 1930 година, тогава е била тинейджерка. И всичките ми баби и дядо си от двете страни са повярвали по това време. И те са присъствали на това съживление. И те им бяха пълни с истории. И аз толкова много обичах да ми разказва баба ми. И все казах, баба, разкажи ми за едно време. Баба, кажи ми какво правихте, когато беше съживлението тук. И тя започваше да разказва. Но знаете ли, накрая вече тя беше много здрава жена. Бог наистина подновяваше силите и като на орел. До дълбока старост, като отидеше на някакъв профилактичен преглед и докторът казваше, бабе, като на младо момиче имаш сърце. И тя вървеше наистина без да се уморява. Но вече в последните месеци или последните една-две години, наистина вече възрастта ѝ беше доста напреднала. И тя някакси беше поотслабнала физически, беше вече се смалила, една такава, като беше едра жена и беше се смалила вече. И обаче, когато отидех при нея и казах, бабо, разкажи ми за едно време. Нещо вълшебно се случваше, магическо. Тази жена се преобразяваше пред очите ми. Очите ѝ блесваха. У нея се загаснали от възрастта очи. Този поглед, който вече беше смрачен. Изведнъж пламъците пламваха в очите ѝ. Тя се съживяваше и започваше да ми говори, като знаеш как по цели нощи вървяхме по улиците, по площадите и пеехме химни на Господа. И бяхме като някаква манифестация, която преминаваше през цялото селище и всички хора се събуждаха и излизаха на улицата и да ни гледат, а на нас не ни умръзваше. И после започнаха да се раждат децата ни и ние с бебетата заедно стояхме пак по цели нощи и хваляхме Господа. И за нас времето нямаше значение и Бог ни подаряваше сили, ни подаряваше възможности и способности да се справяме и с домашните задължения, да си гледаме децата и в същото време да бъдем част от това съживление. Тя се преобразяваше огъня на Святия Дух. Бог очаква този огън да не се оправдаваме, че сме от дълги години вярващи или че минаваме през прекалено големи трудности. Няма значение през какво минаваме. Огъня на Святия Дух изгаря всичко. И остава само радостта и мира на Господа. Ето това е балансиран начин на живот. Да се зареждаш и да се раздаваш. Това нещо го правиш умишлено. Защото в 1 Тимотея 4 глава 7 стих се казва, отхвърляй сперните и бабешки басни, отхвърляй всякакви басни, сега особено много басни чуваме. Чуваме какви ли не неща, ама едно време по-било, на банка къщата била отворена, можеш да отидеш. Какви ли не дявола се опитва по всякакъв начин да се намесва в духовната атмосфера. И ние трябва умишлено да решим да се зареждаме. Той дух да бъде зареждан, се казва, обучавай себе си във благочестие. Обучавай, това предполага някакво постоянство. Това не означава един път в седмицата, когато отидеш на неделна служба, а пък ти остане време и на седмичната служба да отидеш, а пък ако ти остане време и на домашна групата, тогава е чудо. И всякакви други мероприятия. Не само тогава, всеки ден. Както всеки ден се храним, както всеки ден, особено у нези, които държим много на кафето, на сутрешното кафе.
И ние ставаме и веднага слагаме кафеварката или включваме кафемашината и веднага правим кафето. Защото това е началото, което ни дава така някакъв стимул. Да се разсъним по-набързо. За да не заспиваме по време още на сутрешната молитва. Второто нещо, което да ни пази от това огъня да загасне, упражнявай дарбата си. Както ви казах вече, когато бях на тази конференция, си казах, Господи, трябва по-често да упражнявам тази дарба. Защото тя не е само в мене. Казва се, че Святия Дух идва във всяка една от нас, когато ние приемем Господа и особено пък когато сме кръстени в Святия Дух. Тогава ние сме потопени в Святия Дух, потопени сме в това кръщение и след като вече ние сме се потопили в Святия Дух, Бог ни дава всички дарби. И вече от нас зависи коя дарба ние усещаме, че е специфичната за нас. И не само веднъж в годината, не само веднъж на 6 месеца, но по-често да почваме да я упражняваме. И знаете ли защо трябва по-често да ги упражняваме? Защото колкото повече упражняваш, виждаш, че Бог продължава още да ти дава и това ти насърчава. Ама то не било толкова трудно. Ама то не било толкова страшно. Ама аз си мислех, че то е само за много специални хора. Ама аз си мислех, че там е за еди кои си, които... това име, наистина те са пророчици или пък те са тълкователки и не знам с какво. Ами ти също си тълкователка, ти също си пророчица. Всяка една от нас. Амен. Има в себе си тези дарби. И ако ти имаш огромното желание да я имаш тази дарба, това означава, че ти наистина я имаш. Защото щом Бог ти дава това пламенно желание да имаш тази дарба и ти го имаш Святия Дух, какъв е проблема да отвориш устата си и да започнеш да упражняваш дарбата. И тя така, и когато ти упражняваш дарбата си, огънят ти няма да загасне. Не само, че няма да загасне, но ще продължава да се разгаря. И още повече ще гори. И ти няма да имаш търпение да отидеш да се срещнеш в следващото събиране с сестрите или пък с твои близки, или да отидеш да посетиш или коя си сестра, която минава през много тежко изпитание. Обаче ти имаш слово в сърцето си за нея и отиваш и казваш, и споделяш словото от Господа и виждаш, че тя е от отчаяна, от унила, от... такава каквато и се струва, че е в безисходица и че няма никакъв изход за нейната ситуация, със словото, което Бог ти е вложил в сърцето и ти си го казала, имала си смелостта да изпълниш, да се покориш на Божия призив, отиваш и го правиш, когато видиш преобразяването в нея, си казваш, благодаря ти Господи, коя е следващата, която има нужда от насърчение. Ето това е огъня, продължава да гори. В първо Коринтяни 7 глава, в цялата глава, която се прочетете, прочетете си, когато намерите време, решете да намерите време, още днес, като се приберете, и ще видите там как апостола ни призовава ние да използваме дарбите си за доброто на цялото тяло Христово. Цялото тяло Христово се нуждае от упражняването на тези таланти, които Бог ни е дал. Третото нещо, което трябва да правим, за да не загасва огъня, напротив, да продължава да гори и да се разгаря, да изповядаш греха си и да се отвърнеш от него. Няма нищо друго, което толкова много да ограбва радостта ни, ентусиазма ни и да загася пламъка, както чувството за вина. Не може ентусиазъм и вина никога не вървят едновременно едно от друго. Имаш ли чувство за вина? И то обаче не е така, примерно, да вървиш и постоянно да си казваш, о, аз съм грешна, о, аз имам еди какъв си грях. Не! Не само, че не си казваме, аз съм грешна и аз имам някакъв грях, ами точно обратното. Ние се опитваме да се оправдаем. Абе аз малко послъгах, ама то бяла лъжа. Ами те всички ти лъжат. Ами то не може без да послъжиш. Преди време моят свекър, той е... обичаше да казва, ами аз съм търговец човек и не мога сега да приема Господа, защото знам, че като приема Господа, вече не мога да лъжа. Па как да правя търговия без да лъжа? То не става така. Значи той е осъзнавал. По-късно той взе решението само на Господа и вярвам, че сега е при Господа. Днес какво се завъртяха темите, свекърви, свекърви. И аз може би скоро не знам кога, Господ знае, аз ще стана свекърва, но вече съм тъща. И така обичам да споделям, че предполагам, че не съм традиционната тъща,
защото ни им се меся за нищо. Дала съм им пълна свобода и аз освен да се радвам на внуците, нищо друго не им се бъркам. Те да си ги възпитават, въпреки че само на вас ще ви кажа, не ти казва на никой. Много ми се струва, че прекалено строго се държат с децата. Много строго ги държат и доста ги наказват. Иначе пък се радвам. Радвам се, като видя резултата, че са добри деца и понякога, нали, като кажа, ей, много са послушни тези деца и дъщеря ми казва, да, послушни са, но не знаеш какво стои зад всичко това. Резултат от какво е всичко това. Та, ние винаги намираме оправдание. Ние така е устроен човешката психика, че все да се намерим оправдание за всяко нещо. Обаче, когато останем насаме, няма тогава как да се скрием. Няма как да се оправдаем. Когато застанеш пред Господа, когато усетиш Божието присъствие, маските падат. Всички прикрития падат и разбираш, че няма на къде. Просто трябва да изповядаш греха си. Трябва да кажеш, Господи, прости ме. Не мога да живея с чувството за вина. Няма да станем идеални. Бог не иска да бъдем съвършени, защото ако бяхме съвършени, нямаше да има нужда от жертвата на Исус Христос. Нямаше нужда да идва, за да се натварва с нашите грехове. Но ние трябва да знаем, че за всяко нещо, когато го изповядаме, или пък когато, особено, когато не можем да се справим, точно тогава имаме нужда от помощта на Господа. Казваме му честно, това е в дъното на всичко, казвам ви, мили сестри и тук-таме, братя. Казвам ви, че това е тайната да бъдем много честни и открити с Господа, защото и Той без това навижда такива открити. И без това не можем да скрием, ами по-добре да се го кажем. И да кажем, Господи, аз осъзнавам, че имам еди какъв си грях. Примерно, ей, това огорчение ми е трудно да се отърва от него. Или пък нещо друго, ей, тези думи, значи като се разгневя, децата като ме ядосат, аз почвам да говоря думи, за които после съжалявам. Или нещо друго, или каквото и да е, всяка от нас се знае какво е. Обаче, нямам сили, Господи. Опитвам се обаче, тамана вече помисля, че съм се справила. Айде пак. Бъдете честни с Господа. Колкото пъти сбъркате, толкова пъти отивайте при Него за прошка. И знаете, всеки път, когато преодоляваме, по-рядко ще ни се случва. И по-рядко, и по-рядко, и накрая друг грях може да допуснем, ама този няма. Обаче най-добре е никакъв да не е. Най-добре е никакъв, но за резерва, да знаем, ако го допуснем, имаме си ходатай, отиваме, Той е верен и праведен да ни прости всичко. Така че, ако искаме да имаме огън, ако искаме да имаме ентусиазъм, да изповядаме греха си. Защото вижте какво се оплака, самият цар Давид се оплака. Той се оплака не от другия, от себе си. Псалом 38, 4 и 6 стихове. Защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежък товар натегнаха на мен. Превид съм и съвсем се сгърбих, цял ден ходя нажален. Знаете, че това е грехът, който ни дава товар. И когато имаш товар, няма как да тичаш в Божието поприще. Представете се, 400 метра или 1000 метра или 4000 метра или маратон и да сложиш ни големи товари. И на всичкото отгоре товарите, примерно да ни сложиш на гърба си, където по-не се усещат, ами да ги държиш в ръце. За къде сме? С тези товари няма до къде да стигнем. И аз спомням сега една случка, където ни разказваха за някакъв човек от някакво индианско племе и вървял от едно село в друго, носил голям товар, който трябвало да продава. И минала някакъв пикап край него и му казал, заповядай тук, аз ще те кача на колата и по-бързо ще стигнем до другото селище, освен ти много се натоваря. Качил се човека и продължил. Като стигнали до следващото населено място и шофьора го видял и казал, абе човече, бе аз те качих за да не носиш товара си, а ти държиш го още на гърба си, защо ли го свали на пода? Нали за това ти взех, за да не ти тежи товара? И понякога и ние така си казваме, дадох товара си на Господа, пеем хубавите песни, как давам ти товара си. Ама ти се нося на гърба. Или пък в ръцете. Няма да заякнем от този товар.
От този товар не се заяхва, напротив, ние можем само да бъдем изтощени. Както когато се скапа компютъра ти, някакъв вирус или нещо друго и всичко се срива, точно по същия начин действа вината в всяка една от нас, когато ние живеем. А Господ иска ние да бъдем свободни от вината. Бог иска ние да вървим в свободата, с която Той ни е освободил. Какво да правя, когато имам вина? 1 Йоанна 1:9. Ако изповядаме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Ако изповядам греха си, Бог е верен и праведен да ми прости всеки един грях. Нека да го направим още сега. Ако ти или аз, ако погледнем сърцето си, ако усетим, че все още носим някакъв товар, независимо от какво сте свое, или пък до сега не сме осъзнавали, но в този момент Бог ти говори и те изобличава за нещо конкретно, което не си правил така, както трябва, ако ти го чувстваш този товар в този момент, направи това, което първо Йоанна ти казва, изповядай греховете си и можем да го направим още сега. Нека да не си тръгваме от тука с товарите така, както сме си дошли тука. Нека да не се качим на това камионче, на тази конференция, на която слушаме чудесните Божии слова, на която слушаме чудесните песни, на която наистина се наслаждаваме на чудесното общение на други Божии дъщери. Нека не само да се насладим на момента и после когато се тръгнем да усетим, че товара всъщност е още на раменете ни и ни е трудно да продължим, и ни е трудно да влезем в ежедневието, нека точно обратното, да се почувстваме напълно освободени. И част от тази рецепта е в 4-та точка, където се казва «Живей в мир с всички, доколкото зависи от тебе». Римляни 12:18, знаем, че това е стиха. Ако е възможно, доколкото зависи от вас, живейте в мир с всички. И същия този апостол Павел, който ни препоръчва това нещо в Римляни 12 глава, ни го казва и във 2 Коринтяни 13:11. Живейте в мир и Бог на любовта и мира ще бъде с вас. Ето е рецептата. Ако аз живея в мир с всички, доколкото зависи от мене, ако някой иска да се бие, да се бие. Аз не съм призована за това. Ако някой иска да спори, да спори. Аз не съм призована за това. Аз съм призована да живея в мир до толкова, доколкото зависи от мене. Защото колко пъти не се е случвало, ставаш сутрин и се казваш, толкова чудесен ден, така ми е леко, така ми е хубаво. Днеска наистина ще се насладя на Божиите милости, имам да правя хубави неща. И изведнъж, примерно, детето, виждаш, че направило някаква бела. Колко пъти си му казвала, то пак отива и точно същото направило. Вчера говорих ти за това и днеска го виждаш пак също. И край. Целият ти мир, с който ти си станала, всичките, на целият простор, който е бил, се затъмнява, мрачни облаци. Или пък, както говорихме преди предната сесия, свекървата ли било, родителите ли било, сестрата ли, брата ли, мъжа ли, жената ли, който ще да е. Няма значение, дори най-любимият ти човек и даже най-тежи, когато оттам идват нещата на раняванията. Може дори нещо да не е толкова лошо, обаче нещо, което те разбирава. Така че ние сме призовани да живеем, да живеем в мир с всички, доколкото зависи от нас. И изхода, ние не можем да спрем другите да бъдат лоши с нас. Ние не можем да спрем другите да ни атакуват. Ние не можем да премахнем външните атаки към нас. Но ние можем да решим как ние ще реагираме в тази ситуация. Ние можем да решим дали ние ще продължаваме това огорчение, което е дошло, това нараняване, да му даваме място. Изхода е да простиш, да забравиш и да предадеш ситуацията на Господа. Той да се разправя, защото не е наше възмездие. Петото нещо, общувай с ревностни хора. Вече ви дадах примера за баба ми. Колко обичах да говоря с нея, защото когато говоря с нея се зареждам. И веднъж, когато бях даже го записала това нещо, че е много важно да се събираш с позитивни хора, да общуваш с тях, и някой ми каза, ами добре ли, ами другите, какво да ги правим, да ги оставяме там, кучетата да ги ядат, това ли да правим, как да ги изоставим тези, които са отрицателни. Тук говорим за общение. Когато имам да послужа на някого, който е отчаян, естествено, че ще отида и ще му послужа.
Когато имам да послужа на някой, който преминава през изключително голямо изпитание, разбира се, че ще отида и ще го подкрепя. Аз няма да търся само усмихнатите и към тях. Но въпросът е, че когато ние се събираме, примерно да разсъждаваме върху Словото или заедно да се молим, заедно да ходатайстваме за града си, за църквата си, за страната си, когато се събираш за такова нещо, не ти трябва такива, които ще те обесърчават и ще кажат: абе, какво да се моля, то не виждаш тая политика. Нали ги виждаш, всички са толкова корумпирани, всички, но всичко отива на, от зле на по-зле. Ами добре, тогава къде отива Словото? Къде отива, дето се казва, молете се за управници и така нататък. Точно зато и защото са неправедни, точно зато и имат нужда от молитва. Така че, когато ние служим, когато се събираме наистина да служим на Господа, ние трябва да се събираме с хора, които са положително настроени, ревностни за Господа. И в Еклесиаст 4, 9 и 10 стих се казва: по-добре са двама, отколкото един, понеже имат добра награда за труда си. Защото ако паднат, единия ще тигне другаря си, но горко на онзи, който е сам, когато падне и няма друг да го дигне. Амин. Няма какво да коментираме. Следващото, шесто. Напомняй си целта. Тази сутрин Мерито спомена за моя пример от снощи, дето ви казах, че приятелката ми ме чакаше на финала с бурканчето със сладко от смокини. Това беше моята мотивация. Бягам към бурканчето със сладкото от смокини. Това, разбира се, в областта на шегата. Но, така или иначе, ако ти нямаш цел, ако загубиш целта, и сега сещам, че четах една такава случка, как някакъв човек се така известна личност, забравих го името му кое беше, но няма никакво значение, важното е смисъла на случката, и това е истински случай. Метнал се той на едно такси и казал: карай бързо! И той започнал да кара бързо. Карал, и той накрая казал: абе, ти къде отиваш? И таксиметове казал: ми ти не си ми казал къде да отивам, ти само каза: карай бързо. Така че, ако ние не знаем целта на къде отиваме, ако забравим към каква цел сме се устремили, ние загубваме ентусиазма си. Караш ми къде, караш ми никъде не стигаш ми. Как да стигнеш, като ти не знаеш на къде се запътя? И ако аз ви попитам, и някой попита и мене, каква ти е целта, примерно, за тази година, конкретната? Да се разширява Божието царство, да се умножават вярващите, да наистина да растат хората духовно, които са вече в църквите, да има много жертви, така нататък. Добре, всичко това са чудесни цели, но конкретната цел, която ти си поставил, какво си поставил такова конкретно, че когато дойде края на годината да се обърнеш назад и да не можеш да разбереш каква е била целта ти и докъде е стигнало изпълнението ѝ? Докъде си стигнал с това изпълнение? Ако ти забравиш целта, конкретната цел, огънят се загасва. Бягаш и накрая няма плод, няма резултат. Но важното нещо е, за нас като Божии дъщери, като жените на последното време, не е изобщо да имаме някакви цели. Да се усъвършенствам в професията, няма нищо лошо в това. Да, примерно да се оженя, тези, които и не са женени, да се оженя тази година или нещо такова, няма нищо лошо. Тук говорим за Божиите цели, макар че всяко едно от другите цели можем да я направим в светлината на Божието Слово и на Божиите намерения за нас. Така че нека да си припомняме каква е нашата цел. И на седмо място, тук въобще не са подредени по важност. Просто така съм ги нахвърляла и даже си мислех предварително, че много точки съм намислила, но Диди като каза, че нейните са 14, аз казах: а, значи не са моите толкова много. Моите са 7. Последната, 7-ма точка – храни духа си. Това е нещо много важно. И пак ще ви кажа за спорта. Нали си нямахме никаква представа? Нали никой не ни говореше за правилно хранене? Никой не ни говореше как точно да се подготвяме? И какво правихме? Цяла зима, понеже се похапваме много, по-малко движение, по-малко тренировки и на пролет почнат състезанията. Ще отиваме на състезания, пък нещо май много не съм за показване. Давай глад, отивам там, аз нямам сили, никой не ми казва, че аз трябва да го храня това тяло, но по правилния начин и после да изразходвам тази енергия, защото ако само се храня и не се движа после, няма как това, което съм го приела като енергия, да се обърне на мускули и да бъда издържлива и да издържа до края на състезанието и да взема наградата. Така че
Божието Слово ни призовава, ако искаме ние да запазваме огъня на Святия Дух, ние трябва да храним Духа си по правилния начин. Къде са рецептите? В Божието Слово. Там са рецептите и за топ модел, това, което говорихме снощи. Там са рецептите и за това как да бъдем огнени за Господа. Защото когато ти си огнена за Господа, ти заразяваш другите. Тогава те наистина ще искат да бъдат с тебе. Ще искат да слушат това, което имаш да им кажеш. Ако почнеш мън да им казваш, ти знаеш, че Господ дойде от небето и той да остане славата си. Или ще заспи, или пък се обърне и ще се тръгне. Не можеш да говориш по този начин. Ти си изпълнен с духа. Ти трябва да кажеш, ти знаеш, че ти си мислиш, че си не нужна. Ти си мислиш, че цял живот си била тъпкана, цял живот са ти говорили, че си некадърна, че ти никога не се справяш, че каквото и да се захванеш, нищо не сполучваш. Ей, това са ти говорили, или са ти казвали, ти си като грозното патенце. Ей, виж се, трати, колко е красива, колко е умна, колко е талантлива, или брат ти, колко е способен, а пък ти за нищо не ставаш. И цял живот това ти се е натяквало и накрая какво? Обаче ти казва някой, знаеш ли, има един, който те обича и който иска да ти покаже, че ти си Божия принцеса. Ти не си некадърната, за която са ти говорили. Ти не си тази, която каквото и да захване, нищо не се справя. Ти не си грозната, ти не си неспособната, но ти си Божията принцеса. Когато го кажеш по този начин на човека, той ще ти повярва, защото ти го говориш убедително, защото ти го говориш, защото си уверен в това нещо, защото си сигурен, че това е вярно. Така че, скъпи мои сестри, нека всеки ден да отделяме време да храним духа си. С лично хваление, не само на службите, в което да опознаваш Бог. На второ място да общуваш с вярващи, за да се заразяваш с техния огън и с тяхната вяра. Трето, да четеш Словото и по този начин да растеш в Исус. Четвърто, да си включен в някакво служение. Колкото и незначително да ти се вижда, включвай се в служение, в което ти да използваш дарбите си. И петото нещо, което никога да не спираш да правиш, да свидетелстваш на други. Защото това, че Бог ти е благословил, че Бог ти е избрал ти да бъдеш жените, част от жените на последното време, от това, че си част от невястата на Господа, не е само за тебе, но то е за да казваш на другите, че и те могат да имат това, което ти имаш. Това са витамините, минералите, въглехидратите, мазнините и така нататък. Ако не го правиш ти, никой друг не може да го направи вместо тебе. Защо? Защото Библията ни казва, че най-големият грях не е прелюбодейството, не е дори убийството. Хладината. Липсата на огън. И в Откровение 3, 15 и 16 стихове се казва, зная делата ти, че не си нито студен, нито топъл. Дано да беше студен или топъл. Така понеже си хладък, нито топъл, нито студен, ще те повърна от устата си. На Исус му се гади от хладки християни. На Исус му се повръща. Точно това е думата. Не са я използвали, но това е същата. Той казва, ще те избълвам, ще те повърна от устата си. Ако беше хладък, поне ще разбереш, че си хладък, ще тичаш при мен, ще искаш от огъня. А ти си мислиш, че си добре, а ти не си. Защото го няма огъня ти. И Господ отново и отново и днес ни казва, запали огъня си. Поддържай огъня си. Как да го направим? Да отиваме към онзи, който е огъня. Кой е огъня? Святият Божи Дух. Така че, скъпи мои сестри, жени на последното време, Бог ни е призовал, независимо дали си от една година вярваща или от 50 години. Няма значение. Продължавай да отиваш при Господа. Продължавай да се зареждаш. Продължавай да изразходваш този огън, който Бог ти го дава. И той ще плъмти до онзи ден, в който чухме в нази проповед, че ще видим Божията слава. Амин. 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 Амин.